Ами аз смятам, че е окей. Горе-долу, така като я гледам тук. Нагоре ли я изправим ли? Така. Тя пак може би ще падне малко, но аз все пак ще се опитвам, така една идея. Да я позволявам да снимам. Всички напред. Така, не се спичайте в никакъв случай. Ще бъде забавно, обещавам ви. Стоп! И много е важно да посрещаме вълните с тяло, да не бягаме от тях. Не, ти по този начин бягаш. Искам да разбивате вълните с тяло. Да се навеждате към тях. Точно така. Напред! Стоп! Виждате ли го жълтия знак там, среща? Това принципно е знак, който да обозначи, че е желателно да се излезе от реката. Но естествено ние целим точно обратното. Бомбо корчестра, да. Бомбо корчестра. Да. Горе в крест. Стара крест. В Брежани. Да, той е вярно, че той беше в Брежани. Какви жокери? Не знам, там не бяха ли някакви червени стаи или лави стаи? Не бе, просто такава тематика. Напред! Напред! Приятели, от тук започва екшена. Давайте напред. Продължаваме. Стоп! Десни напред, леви назад. Стоп! Да, в левия ръка влизаме. Напред всички! Дайте по-здраво напред! По-здраво! Стоп! Всички напред! Стоп! Напред! Малко по-напред има един бързай, който се казва слонските зъби. Този бързай ние ще го избегнем, или поне се надявам, че ще го избегнем, защото той обръща лодки. Продължаваме без да спираме. Стоп! Напред! Стоп! Десни напред само! Стоп!
Всички напред! Много добре, много добре! Продължаваме! Стоп! Напред! Продължаваме! Давайте силно напред! Разбиваме вълните! Разбиваме ги! Стоп! Всички назад! Всички назад! Назад! Здраво и мощно назад! Давайте, давайте, давайте! Назад! Назад! Давайте, давайте, давайте! Давай, давай, назад! Силно назад, силно! Още! Назад, назад! Назад! Не спирай! Дай, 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 дай! Давай, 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 давай! Стоп! Стоп! Назад, назад, назад! Всички напред! Всички напред! Напред! Всички напред! Няма страшно. Продължаваме, продължаваме. Стоп! Напред! Пускай лодката! Пускай! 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 Назад! Пусни! Leave the boat! Leave! Leave the boat! Някой да го извади! Някой да го извади за жилетката! Не се притеснявайте! Дайте спокойно! Дайте! Дайте, дайте! Напред! Гребем напред! Гребем напред! Стоп! Гребем назад! Давайте назад! Давайте! Давайте! Swim here! Swim! Назад! Давайте вие назад! Назад! Виждате ли, бе? Снимаме спасителна операция. Keep swim, keep paddling. Давайте, давайте. Давайте, давайте, гребете назад вие. Стоп! Take their head. Айде, извадете я пак през жилетката. Леви напред, десни назад. Just stay in the middle. Стоп, стоп. Десни напред, леви назад. Стоп, всички напред. Just stay in the middle. Stay in the middle of the boat. And that's it. Okay. Woohoo! Продължаваме, продължаваме. Яко е, нали? Woohoo! Виждате ли, че има още един човек във водата? Това е нашия гид. Той е много добър и просто тренира своето плуване. Продължаваме напред. Хайде, дайте. Значи в
момента той тренира... Стоп! В момента... Стоп, стоп, стоп! Сега ние сме малко по-тежки, отколкото трябва, но нас това изобщо не ни плаши, нали така? Хайде напред и... Хайде! Нашите! Кои сме ние? Ние сме Атила! Хайде, спартанци! Напред! На това му викам фън. Продължаваме да си гребеме напред. Стоп! You're like a hitchhikers, aren't you? Yeah. Напред! Назад, назад! Стоп! Напред! Напред, напред! Стоп! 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 Така, за най-голямо съжаление искам да ви съобщя, че ето там слизаме. Да. Гринго? Oh, Любо.